Мечтаете да си пиете кафето с гледка към планината? Разгледайте този страхотен тристаен апартамент с 2 бани. Този апартамент е 92 квадрата пространство и уют. Апартаментът разполага с 2 големи спални, 2 просторни бани, широко антре, доста просторна дневна. Всички стаи са с правилни форми, хубаво изложение и 2 от 3 стаи имат достъп до голям балкон с гледка към рила. Той е част от комплекс Summit Lodge, състоящ се от 2 корпуса. Локацията е ненадмината, само на 200 метра от лифта, точно до хотел Регнум. Комплексът предлага отопляем басейн, големи зелени площи и панорамна гледка, която не омръзва. Паркирането е лесно с подземни гаражи и външни паркоместа. Комплексът е пред Акт 16. Огромен плюс е минималната такса поддръжка. Само 4 евро на квадрат годишно. А цената му е 80 000 евро. Огледи се правят всеки ден, включително събота и неделя. А когато купувате от Инвестинбанско, не плащате комисионна, защото имотът е наш.